работа и делото. Пригответе се да пресечете колелото след 800 метра. Да, много яко това. Това мисля, че е модел на Рено. Отпред прилича на Алпина, защото то завъртя пред мен, влезе в кръговото. Обаче аз докато пусне камерата, не можах да му фанам от сумата. Стъклата, какви са мотарикацки, такива изкривени и половината на стъклото се бута така назад, за да си отвориш стъклото. Пича, ай, изпреварвай да. Совим, пише на това. Много готина количка, уникална. Аз за първи път виждам такава, между другото. Жесток. Така, това е Партенай. Пътуваме посока Поитиерс, Поитие. И там нека една Поитиерс. Трябва някакви машини да товара утре. Ама там беше, аз го погледнах отдай, над Poitiers. Да, това е Poitiers, нека е тук отгоре. Джоунай... След 100 метра завийте наляво, аха, на колелото на третия изход. На самия национал 10. А той тук беше забранен за камиони нещо, имаше някаква история, не мога да се сета там. Защото аз отдаде слязах по магистралата, значи заболяме сърцето, дадох 80 и неколко евро. Защото Ушкин беше спешно, карах някакво жито ли, такива, или жито, или овес, или ръж, някакво такова житно в Биг Бакове. В една фабрика за макарони тук разтоварих. Отдаде и понеже било много спешно, до 2 часа работели, трябва до 2 часа да разтовара. Аз дойдох в 12 и тя ми вика, до 2 сме обедна почивка, ма викам, не работите ли до 2? Той вика, не, работиме си до 5 часа. Обаче вика, сме обедна почивка до 2 и не мога да разтоварим преди 2. И... За какво ме спешиха тия, толкова много им седал съм на тия валта? Дадох 80 евро излишни за магистрала. Можеше да си карам по национала, ще да се забава час-два, ама ще да спеста 80 евро. И... Не да продължаваме дълго с Валтер. Ама трябва да намеря нещо по-такова. В смисъл, то Валтер е един от лошите варианти. Ама в смисъл, Валтер е мястото, където
те те могат да останеш и да им дърпаш на маркета, защото в повечето, в готините спедиции, примерно нещо, някой път закъснееш или нещо такова, ако е по твоя вина, мога да си загубиш, нали, това договора с тях. Докато тук при Валтер е така разпасена работа. Ама аз обичам организираните неща. Седа отдея на рампата там на фабриката за макарони, си гледам едно филмче, такова, как се казваш, Beverly Hills Ninja, за един дебелак, къде се правеше на нинджа. И гледам го филмчето и ми звъни тая моята приятелка Сандрин и ми вика, на мястото ли си? Викам, да, на мястото съм, обаче в 2 часа ще ме разтоварват. Викам, имаш ли адрес за мене? Имам. Викам, ай ми го изпрати. Не, като разтовариш, ми се обади и ще го изпрати. Като разтоварих и се обадих, тъй не знам кога са го пратили, аз бях заспал. Легнах и заспах. Но така ли е, че за утре товарането, тук съм на един час от разтоварното место до товарното. И заради тия нещастници днес карах магистрала. Направо ще се изям. Защото до 2 часа работила фабриката. Ако не разтовара до 2, няма да мога да разтовара. Кой го измисли това нещо? Как им идва на къла? Я ви питам нещо. Тук от няколко дена в V-Box нещо смениха сайта, сървъра ли са сменили и на друг сървър, мисля, че е качен V-Box, защото много трудно влизам в него. То по принцип тук не могат да се гледат клипове на V-Box. Тази сутрин пак някой ми беше изпратил поздрав, че във V-Box. Абсурд, тук не мога да се гледа V-Box, но поне се отваряше, преди се отваряше. Сега от може би седмица ли, нямам спомен, примерно седмица там. Тоест, кой знае кога ще го кача това клипче. Да, ама сега сме, да кажем, примерно там средата на май, от тогава, сега днес е 22 или 23, 22. Ама примерно там от средата на май се появи този проблем, много трудно отваря. Върти неща и штракам постоянно V-Box. Такой веднъж като зацепи, после, нали, да си го отваря. И това става само в V-Box, не е примерно причината, че ми е слаб нета. То по принцип тук нета е слаб, нали? Ама причината не е от тукашния нет, а от сървъра на V-Box. Не знам при вас дали се случва така, ама то в България е силен интернета и предполагам, че комуникацията е по-добра. Нямам идея на какъв сървър е качен V-Box-а. Предполагам, че е някакъв Китай или кой знае, Индия, някъде. Това няма никакво значение, да, ама много тегаво се отваря и ще взема да приключа скачванията клипчета в V-Box.